Добра среща, приятели! Балкан Фолк започва. И днес предстои нещо уникално, нещо грандиозно. Едно истинско народно веселие. Така че отдайте се на емоциите. Бъдете заедно с нас и ще се почувствате прекрасно. Убедена съм, че и песните, и танците ще ви дойдат добре. А и знаете прекрасно, щом сърцето играе и краката се справят. Нека заедно да се повеселим в следващите минути. Вижте кой ще ни помага, с помощта на кои изпълнители, избрани за днешната ни среща, ще спретнем това истинско народно веселие. Ситно шопско на пояс. С това хоров, изпълнение на танцов състав Миланово към Народно читалище Пробуда 1927, село Миланово, община Своге, ще започнем днес. След него очаквайте и дядовата Георгова, отново от репертуара на същия състав. По-късно с две песни ще ни зарадва група Рубчус към Народно читалище Никола Йонков Вапцаров 1936, село Хвойна, община Чепеларе. Заглавията «Овен чувакъл каматен» и «Торнала ми е еница». С шопска суита ще ни веселят представителите на ансамбъла за народни танци и песни «Фолклорика. Град София». В края на предаването ще ви припомним 4 песни от класацията «Песен на месец октомври». Днес в Балкан Фолк започваме с изпълнение на танцов състав Миланово. Село Миланово представят, община Своге. Техен художествен ръководител е Татяна Иванова. Съставът е един от златните медалисти на 8-то издание на Европейският шампионат по фолклор, който се проведе на Българското Черноморие през лятото. Разочаровахте, представихте се великолепно и на сцената на Европейския шампионат по фолклор след участието в Старопланински събор Балкан Фолк. Как се чувствате тук, до морския бряг? Чувстваме се много добре. Ние в Велико Търново много харесахме там организирания фестивал. И когато получихме препоръката за участие тук, веднага решихме, че ще дойдем и дойдохме. Много се радваме, че бяхме тук и се представихме добре. Много се радваме, много ви благодарим за всичко, което направихте, на организаторите, за този хубав празник, който дойде тук на народното хоро, на българското и на
световното. Вие идвате от Миланово. Къде се намирате? То се намира в Северозападна България, в Врачанския Балкан, община Своге, област София. Заповядайте, там е прекрасно. Колко души живеят в Милано? Живеят около 450 човека, толкова са жителите на селото. То не са толкова постоянните жители, но има много хора, млади хора, които се връщат там да живеят. С какъв репертуар се представихте? Само с автентични хора, които сме ги разучили от по-възрастните наши хора, които са ни ги предавали и... Така, само автентични хора, милановски хора. Там се играят тези хора. Които... Със съответния костюм. И мъжки, и женски, и момински, сигурно. Вероятно, да. На колко години са ви костюми? Костюмите ми доста са стари. Доста. Пет. И повече, може би. Може би. Негови е на 105 години мъжки. От кого е? Наследен ли? Наследен, да, от стар фолклорен. Гайдар беше. Беше Гайдар на предишната група, която играеше преди автентичните хора и от които хора ние сме заучили хората. И когато той почина, така оставиха ни костюма да го ползваме. А това е характерно за мъжката ви носия, да. Белия да. Цвят? Да. Да, да. Това е носият на Миланово. И разбира се с калпак, с... Да. Следващите няколко минути от днешното предаване ще отделим за изпълненията на групата Рубчус, която работи към Народно читалище Никола Йонков Въпцаров 1936 в родопското село Хвойна. Изпълнителите се представиха на сцената на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2016. Вижте по какъв прекрасен начин. Thank you.
направихте за тези мили хора, които бяха около вас на сцената. Излъчваха наистина много силна енергия, енергията на Родопа планина. Благодаря за квалификацията, толкова е силна и действително в същия момент мила. Тези мили хора определено не жалят време. През трудовите си ежедневие, за да отделят такова, в което да се потрудят, да изучат фолклора, да го изучат така, че да го представят автентично и на база на него да получат точно това, което държа в ръцете си в момента, т.е. златния медал и всичките тези дипломи, грамоти. Усърдието, тяхното и труда, който влагат, определено са възнаградени и отново искам да им благодаря за това, което сториха днес и което беше подплатено с труда, който през цялата година влагаха. Репертуара какъв е? Репертуара е родопски песни, автентични. Излева Овни Лювака Окаматън и Тръгна ми еница. Се представихме тези две песни, съвсем родопски, съвсем добре изпълнени, така както са в недрата на написването им, в недрата на изпълнението им. Събрахте ли впечатление от предстоя си тук, това, което видяхте, чухте, усетихте? Впечатлен съм силно от събитието, впечатлен съм от град Хисара. Това, което представиха всички групи, индивидуални изпълнители, пак казвам, е плод на много труд. Приветствам и адмирирам всички онези, които намират време да се явят тук, да представят българския фолклор, защото те са сторжерите, те са онези хора, които движат културния живот на страната, защото мисля, че без фолклора ние сме едни хора, които няма да имаме този облик, който сме на балканци и най-вече на българи, българи, българи. След срещата с тези достойни българи от сърцето на Родопа планина, нека сега да видим какво могат и шопите. Ще гледаме шопска сюита в изпълнение на ансамбъла за народни танци и песни фолклорика от град София. Изпълнителите заснехме на сцената на националния шампионат по фолклор, който се проведе през май в Велико Търново. Thank you.
сега да научим повече от историята на този състав. Първо, кога го създадохте? Ами всъщност състава е така сравнително млад, на 6 години. Като провокация излезе от любители танцори от нашата школа, която е вече на 10 години, но имаха огромното желание да продължат да се развиват, не само да играят народни хора, ами да продължат да играят танци с хореографски разработки. Всъщност така се създаде и заедно с моя брат Георги Павлов създадохме ансамбъла. Колко души има в този ансамбъл? Ансамбъла наброяват 40 души, горе-долу по-равно момичета и момчета. В школата са към 1000. Смея да кажа, че сме една от най-големите школи за български народни хора, за любители в България. Как се обяснявате този подем в танцовото изкуство? Възраждане на танца в България? Да, определено е възраждане, което в последните 10 години се наблюдава вече. Надявам се този подем и този възход да се задържи още дълго време и може би интереса на голяма част от любителите танцори да премине в... да продължат традицията с точно такива хореографски разработки и танци, които да могат да изпълняват в последствие на сцена, след като освоят основите на танцовата лексика, на изпълнителските си умения, когато усъвършенстват. Благодаря ви. Само да кажете какъв репертуар изпълнихте. С този репертуар спечелихте отличие. Да, благодаря още веднъж на журито за предоставената възможност въобще и на вас да се явим. За първи път се явяваме на вашия фестивал. Прекрасен форум, наистина много добре организиран. Ние изпълнихме танц по Гроздобер, по хореография на Христо Иванов и музика на Коста Колев, танц за дявки по хореография Евелина Павлова и музика на Росен Генков, както и Шопска сюита на Димитър Димитров, хореография и музика Петър Петров. Времето по време на предаването винаги минава неусетно. Така е и днес. Остана съвсем малко, в което ще си припомним кои са четирите песни, които участват в класацията ни песен на месец октомври. Ще ги гледаме за последен път. Козелописан и шерян на межоса на рюкали на Рюкали.
Балкански момчетия. Шопски момчетия, мамо, шопски момчетия, с бели беневреци, мамо, с бели беневреци. Бели беневреци, мамо, с бели беневреци, шарени ментета, мамо, шарени ментета. Шарени ментета, мамо, шарени ментета, с черни мустачета, мамо, с черни мустачета. С високи капаци, мамо, с високи капаци, стегнати опинци, мамо, стегнати опинци. Приятели, ако вече сте решили и избрали своята песен, то побързайте да гласувате за нея, защото нямате много време. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нас е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Това е всичко, което имам да ви кажа. Ваш ред е, гласувайте, побързайте да го направите. Аз ще ви очаквам пред малкия екран и следващата седмица по същото време. До тогава!